Първите два бяха в клас, две по новите регулации, нови, вече трета година в сила, когато на шампионата от Велика България. Много атрактивен, но дали толкова ефективен е Георги Василев, ще разберем малко по-късно. Наистина позволи си малко бонуси тук и видяхте за малко да направи сериозна грешка. Добре, че тук няма сериозна бордурка в другите части на трасето. Една от най-опасните части по тези специални етапи в градовете са именно бордюрите. И тук е така. О, Боже! О, Боже! Sao? Nanti cuma banyak tempat И така, добро